Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в Shattered Skies. Хора, продължаваме, както виждате, телепорта, ама някъде друга ден, нямам идея защо, явно всеки път като влизам ще ме телепортва на рандом места. Също така имам една доста добра новина за вас. Долу в описанието може да намерите един линк към Straw Poll, където може да гласувате за това на коя игра да играя. А сега си бра лайката, защото бате зомби се спауна зад мен и стана много, много лошо. Освен това, в описанието ще може да намерите линкове към всичките ми социални мрежи, като Facebook, Facebook страница, Ask, Google, Instagram и така. А сега какво да направим? Пси. Чакайте малко. Зомбито спря. Защо е такъв звукът? Вау! Няма идея откъде идва този звук, ама... Така. Сега обаче имаме проблем. Не знам как да си направя амуниции. Това е да си го кастомизираме, но няма какво да направя. Тия не стават. Чакай, тия са М43. А на мен ми трябват 55, чакайте, то размера има значение. Е, факт, тия са по-големи от размера на моето оръжие. Добре, някакво меле не може ли да се бия, бе? Аз сега не мога да преровя кемпа. Чакайте. You healed is already full. А, да, хилта ми е full. Да хапнеме. А, имаме! What? Добре, това не го знаех. Да хапнеме. Подминахме ли? А не, ето я. Чакайте, бе. Как ето я, бе? Аз минах толкова много. То нали са две такива, бе. Не. Няма идея какво направих. Къде отиде извънземното? Защо ли питах? Fuck you! Добре, това извънземно винаги ли ще се спамва тук, бе? Fuck. Брат, разкарай се от живота ми, бе! Ще мина от другата страна. Ох, тая игра е трудна! Не! Без диска ядох. Супер. И пак ядох без диска. Много обичам, когато обърквам копчетата. Луна. Ако това е луната, не. Така. Бро, please. Let me inside. Вътре съм. Тъпец, но звука няма значение, така че... Такива ми трябват май на мен! Come here, little bitch! Come here, little bitch! И сега ти спухах малката главичка. Само ми е лава, брат. Най-накрая. Давай! Самони се, демоне! Брат, ти сериозно ли изчезна? Ау! I'm bleeding!
Така. Получихме доста експириенс, но загубихме много амуниции, загубихме и кръв. Това какво трябва да е... Добре, това хилва тази глупост. О май гад, сериозно ли зомби? Опа. Много амо. Факи бе. Идваш и брат. Как ме уцели бе? Ей, човекоядно, изрудско създание. Не ме остави на мира. Хаштаг, когато нямаш амуници. Ай, брат, спри бе! Няма ли да се ансамомнеш вече, бе? Демон такъв. Ужас. Останах на 48 хилт. Нямаме нито вода, нито храна. Оф, живота е труден. Дайте ще отидем нататък. Надяваме се да намерим нещо хубаво. Само не и зомби, плиз. Много са трудни хора. Просто с толкова малко амуниции. Плюс че имат някакъв двоен хилд бар, не го знам какво е това. Едното е някаква защита или другото... Опа... Кървия, което не е хубаво. 43 хилд. Не мога да си спра кървенето. Душата ми ме заболя. Брат, кажи, че не си за мен. Не! Help me! I'm going to die! Police! Брат! Чичо полицай! Ах, той спря. Е, паси изруда. О, това май са хапчета. Я? Какво прави това? Антибиотик, добре, хилва! Да, но не спира кървенето. Тай брат, там като седиш, не ме успокояваш много, много, знаеш ли това? Аз мога да се катея, ти не знам дали мога да се катериш обаче. Добре. Там отгоре мисля, че има нещо. Ах, какъв е красавен. Ето, вижте. Имам някакво синьо. И по-синьото друго. Ох. Пускам кръв. Трябва почина малко. Така, взех още нещо, което... Оу, спира кървенето. И хилвам много малко. Добре, това не си заслужава в момента, защото... Аз рано си спрях кървенето. Кръвта започва да се връща. Много е гано, когато нямаш амуници, просто... Ей, това го мразя в тигри. Никога нямаш амуници, брат. Ама никога. Добре. Пиене. Най-накрая. Чакайте да не объркаме копчето. Та раница не ми трябва... Оу... Супер. Това ви трябва да е храна. Не, чакайте, къде отиде, бе? А, не, оф, това е пак такова закървене. Добре, почти всичко се възстанови, което е кул. Скоро ще бъда отново готов за битка, само единствено в момента ми трябват амуниции, които се надявам да намеря тук в някоя кула. Бендейдж, супер.
Вече имаме доста неща, които могат да ми помогнат за крафта и като цяло за здравето на героя. Единствено обаче не мога да се бия, защото няма как, аз просто не съм способен за битка. Така, ядене. Оу май гад. Еба всякия бекпек. 39 слота. Е, това е. Военна. Кой ще кажете? Кул. Банани. Амуниция. Аз друго оружие няма ли да открия, бе? Аз съм такъв кръг. Единствен, дето оръжие да не мога се намери. Абе, защо не мога се карат колите, бе? Това ще е брутално яко. Да ги газят тия зомбите изрудски. Малко тъпо е, не знам дали ви направи впечатление, когато гледам назад и цъкам shift и то отива напред. Аз опитвам да бягам назад и директно с обръщането да съм с shift, но не става просто. Добре, това какво трябва да е? Не мога да го взема. Лошо. И това е малко тъпо, защото аз се обръщам, нали, да видя за момент и си държа shift и не искам да го пускам. Но, охо. Ще се върнем. Охо. Връщаме се със сигурност. Абе, аз отирох в друг град. По-скоро аз идвам тук, така че тук ще има зомбита. Четвърти левел! Вау! Добре, let me change it, ето така. Сега тук някъде ще се самонне. Няма как. Така че дайте преди това да видя първо в колите какво има. Защото ще бъдем разбити сигурно в началото. Не знам, трудно ми е да почвам битки. Така, отзад имаме нещо. А отново лекарства, натам има много коли. Добре, значи един съвет, хора, гледайте много по колите, виждате колко готини неща може да намерите по тях. За жалост в градовете нямам такъв късмет, защото всъщност аз стим, но както виждате зомбитата са много трудни понякога. Когато нямате амуниции, а и си толкова много хелт. Така, още амо. Добре, време е да влизаме в този град и да видим какво ще намерим тук. Така. Ето го и него. Моят приятел пристигна. Фак. Получих доста експи. Заболя го душата. И rest in peace. Имаме проблем. Не смятам, че тези амуниции ще ми стигнат за себещото зомби, така че това е малко тъпо. Таймплейт 16 минути, как 16 минути, бе? Това само сега сигурно са толкова, не знам. Тук имаме левели, глупости, репутация. Добре. Това не мога да глъпна по никакъв начин. Окей, доки. Това ми дава Damage Armor. О, добре. Damage Body, супер. Зомбите да не ги знам с Damage Armor ли са или с Body Armor. И трябва с Body Armor, защото не виждам да имат брони. Ооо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 о
това... Помпички. Би трябвало да са пълни с амуниции. Охо-хо-хо-хо-хо. Come here, little bitch. Come here сега. Направо ще ти разцепя главата, брат. Само да те видя. Където и да те видя, няма да ти бягам направо. Скачам ти с 200. Ако става, нещо... Това. Чай да видя първо. Те как...
Какво използват за муниции? 12 някакви си глупости. Добре. Такива май не съм срещал. Е, такива много има тук. Ууу, хляб. Хлеб. Ехе, ние си напълнихме инвентара. Ух, фак. Проблем. Проблем! Фак бе! Фак! Не мога да го целя, брат. Кво? Не, тук помпата изобщо не е като на Цеса. Фак. Това е много тъпо. Много тъпа помпа. Аз не мога да го целя, бе. Аз трябва... В тялото му сваля най-много кръв. Добре. Значи, аз се целях до сега в главата му, защото мислех, че в главата му най-много кръв се сваля. Но лъгал съм се. Обратното е. Когато го стрелям в тялото му сваля най-много кръв. Така. Време малко да хапнем. Сега ни трябва нещо, което съдържа малко повече вода. То нямам друго освен това. Добре. Останаха ми амуници, но само 7 изстрела, което не е хич много. А! Какъв е що звук? Тук да няма... Тук да няма друг човек, бе. Ей, фак сега, ако има друг човек, става лошо. Пул парти! По-малко раница. Те май се самонват на време, или нямам идея. Но както видях... Фак! Да! Корема им е слабото място. Получавам много малко експи за него. What? Когато ти бъгне, брат. Когато ти бъгне. Оу, фак, тоя шифт! Тоя шифт много го мраза. Не му взех кръв. What the fuck? Какво е това зомби, бе, хора? Тази е май по-различа помпа. 4 XP. Добре, прегънах го. Но... Я да видиме. Да. Не знам какво е по-различно, не е по-различно. Имаме и това оръжие. Нещо не мога да ги свикна да ги убивам. Това не е много хубаво, трябва да свиквам някакво. Но хубаво е, че срещаме все пак зомбита, а не така играта да е някаква скучна, защото... Все пак играя играта, защото искам, нали, постоянно да се бия някакви такива, да изпитвам трудности. А не да играя някаква игра като тая предната, брат, и аз не мога да открия зомби и... Опа, тук има някакви звуци, това не ми харесва. Та фак бе. Ох, добре, вода най-накрая открихме. Да пием.
Тия звуци не ми харесват никак в тази къща. Ама никак. Тази къща е прокалната нещо. Не знам, много изрудски звуци се чуват. А, на клипа може би няма на... А, не, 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 не. Не искам да се вия повече, брат. Аз не искам повече. Фак. Чакай. Добре, на косъм. До там ти е рейнджа. До някъде е хубаво, че има такъв рейндж, да не ни гонят постоянно, защото наистина са трудни. Те горе-долу се водят като някакви пазачи на тия. Братаре, бе, не те ли откъснах. Чакай сега. Време е да извадиме последното ни оръжие. А. Unwold. Чакай, бе. Как да си... А, ето го. Уоу! Фак ю, бе, спри, бе. Рип зомби. Ти вече си мъртво. Статистика, почти вдигнахме втори левел. Наистина този пистолет е доста мощен. Той работи с какви амуниции? О, ай тия 9 мм са негови. Добре. О, там какво? А това е дроп, май. Ау. Това може би ще бъде на майната си чак. Няма идея, хора, дайте тук да обереме последно нещата и да се свършва за днес, че ще ми дойде в повече, ако срещна още зомбита. Не искам повече файтвания. Ехе, тук вижте колко много коли има, добре. Ще се напълниме, добре. Нищо. Първите две коли нищо. Ех, това ще ако имаше вода. Я. Ноу. Стига бе в тия коли, нищо няма да има. Предните бяха богати, тия тук са бедни. Ба, отидохме в квартала на бедните, брат. Няма нищо! Не, сериозно. Абе, това, дали не са зомбита да ми привличат вниманието? И да си мисля, че... Ще им се хвана. Не също... Няма шанс, защото... Това си е бонус от играта, със сигурност това там. Поред така мисля да е. Надявам се. Оф, как му да няма нищо! Садфейс. Ама наистина садфейс. Добре, толкова много коли. И абсолютно нищо да няма. Хора, това място е прокалнато. Дали аз не отивам към смъртта? Никаква идея. Но тук няма нищо. Ем се тая хора. Виждате го този град пред мен. Надявам се другия път да ме спалне тук, за да мога да си продължи от същото място, дето съм почнал. Ако ли не, просто ще трябва да ходим да търсим друг град, иначе ще отидем в този там следващия път. Това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви харесало. Ако е така, мога да хареса клип, да оставите при коментар. И да се борите за моят канал. Здравейте всеки ден. Бори чак с мен, ще си имаме следващия клип. Чао!